Харесвам ви как сте. Е, добре. Ти разбрали за толкова в петък? Да, много ще е. Това е на Алекс рождения ден. Наистина ще е супер готин. Ми се ходи много. Какво ще правим там? Що беше? Пиним? Ще потанцуваме малко. Готин ли? Да, прав, всъщност наистина ще е хубаво. Дали мога да взема приятеля си там? Не мисля, защото те и с Алекс не се разберат много добре. Няма да е добре. Да. Всъщност няма значение, си пак ще е много яко, ще дойда. Е, много добре. Особено, обаче, искам да съм с теб. А пък с Алекс сме приятели от толкова години и не трябва да го уважа. Но ти без мен? Не искам. Айде, скоро. Ами в Алекс на рождения му ден сме аз и Стела и той и ще гледаме филми, ще ядем пуканки или нещо повече. Може, само че ще се върнеш 10:30. Въпросът ми беше, може ли да остана да спа там, а техните са там и майка му сутринта ще ни докара. Искаш да кажеш, неговите родители ще бъдат там. Да. Добре. Замислили ли си някога за загадките на живота? Истина ли е големия взрив? А теорията за еволюцията на Дарвин? А какво смятате за мистерията на човешкото съзнание? Можем ли да направим оценка на самите себе си? За родителите си аз винаги ще остана дете. За съпруга си аз ще бъда любовта на живота му. За децата си аз ще бъда опората в живота. Но когато нощта падне и погледна в огледалото, какво виждам? Лекар, адвокат, актриса, майка, сестра, дъщеря, щастлив човек. С напредването на науката и технологиите, човечеството се доближава все повече до разкриването на тайната на света. Но дали има сила? Дали сме способни да погледнем в огледалото и да открием кои сме ние? Можем ли да свалим маските и да разкрием истинската си същност? Да отворим съзнанието си и да намерим отговора. Когато сме сред другите, ние сме някой друг. Когато сме сами, ние сме себе си. А ти? Какво виждаш в огледалото? Кой си ти?